Мамо, виж какво съм ти взел! Цветенце! То е за тебе, мамо, за тебе! Ох, сине, благодаря ти, много е красиво! Няма за какво, мамо, то е за любимата ми майчица, ето заповядай. Има аромат на виолетки, страхотно е! Колко се радвам, като видя, че ми даваш цветенце, нямаш си на идея. Знам, мамо, знам, а знаеш ли аз какво искам да видя? Знам какво, затвори си очите. Леле, майко, сигурно е това, което аз си мисля! Отвори си очите! Учебникът ти по математика, компютър ще видиш през крив макарон, почвай да учиш! Леле, това момиче е жестоко. Ех, ако имах пари. Абе, къде е брат ми? Братко! Братко! Опа, загубих брат си. Какво ще кажа на мама? Тя ще ме убие, трябва да измисля нещо. Сетих се! Ало, мамо? Ало, какво има? Айде приберите се за вечера с брат ти. Ами, маме, загубих брат си. Какво? Как го загуби, бе? Ти акъл имаш и той е малък. Спокойно, мамо, ще ти обясня всичко, ще ти кажа какво се случи. Ами както си стояхме, изведнъж кацнаха извънземни до нас и го отвлекоха. Но спокойно ще го върнат, мамо. Ох, еми така кажи, бе, изкарах си ангелите. Помислих си, че си го загубил, защото си се разсеял, докато си гледал някакво момиче, ама... Абе, мамо, как мога да си помислиш такива неща, бе, глупости говориш, бе? Мамо, искаш ли да правиме секс? Не, мерси, синко, изморена съм, вече правих с брат ти. Тогава ще попитам тате дали иска. Мамо, кажи какво има, търсила си ме. Сине, да знаеш, че излизам, баба ти ще те гледа. Какво? О, не. Няма не, тя е до тебе. О, на баба момченцето, дай да те щипна по буската. Ало, бе, пусти ме, бе! Мразя като прави така, мамо, може да дойде с тебе, моля те. Не може, оставам ви да се забавлявате, айде, чао. Почвай да миеш чините, бе, какво се смееш, бе? Почвай да правиш лицеви упори веднага, бе. Почвай веднага да учиш, бе. Почвай да чистиш прахта с кърпата веднага, бе. И внимавай какво ще кажеш на майка ти, като се пребере, ясно ли е? Да. Здрасти, прибрах се. Забавлявахте ли се? Да, мамо, забавлявахме се. Добре, защото заминавам за почивка утре и баба ти ще гледа цяла седмица. Мамо, искаш ли да украсим елхата? Виж, взел съм някакви неща. Не, сега си лежа, не виждаш ли? Остави ме на мира. Аре, мамо, моля те, ще ти хареса, виж, коледни играчки. Не, ти от дума не разбираш ли? Не искам да украсявам нищо. Айде, бегай от тука. Мамо, наистина, казвам ти истината, ще ти хареса. Ще е забавно, ще е готино, ще се забавляваме. Не искам, кое не разбираш? Мамо, ела с мене да отидем да украсим елхата, моля те, наистина, само за малко. Не искам. Добре, ще звъна на тата и дойде ме вземе. Тате, мама не иска да дойде в новата 10 стайна къща с джакузи, тенис игрище и голф игрище. Ще дойдеш да ме вземеш с колата вътре, нали в къщата има кино, да гледаме някой филм. После ще се топнем и в басейна, има и сауна. Добре, айде, чакам те долу, айде. Чао, мамо. Мамо, кажи какво има, търсила си ме. Сине, да знаеш, че излизам, баба ти ще те гледа. Какво? О, не. Няма не, тя е до тебе. О, на баба момченцето, дай да те щипна по буската. Ало, бе, пусти ме, бе! Мразя като прави така, мамо, може да дойде с тебе, моля те. Не може, оставам ви да се забавлявате, айде, чао. Почвай да миеш чините, бе, какво се смееш, бе? Почвай да правиш лицеви упори веднага, бе. Почвай веднага да учиш, бе. Почвай да чистиш прахта с кърпата веднага, бе. И внимавай какво ще кажеш на майка ти, като се пребере, ясно ли е? Да. Здрасти, прибрах се. Забавлявахте ли се? Да, мамо, забавлявахме се. Добре, защото заминавам за почивка утре и баба ти ще гледа цяла седмица. Здравейте, хора, познайте думата. Започва с Я и завършва на Н. Ще ви подскажа. Мама не ми дава да излизам с приятели. Баща ми не ми дава да игра на компютъра. Брат ми изяде сандвича. Отивам да ги бия. Да. На какво точно ще ме биеш, че не те разбрах? На шах и мат, мамо. Мамо, къде са палачинките, които ми обеща да сготвиш? Каква е тази баница, бе, а?
И аз мога да ти задам същия въпрос, сине. Къде са оценките, които ми обеща? Шестиците. Шестиците. Не ми се подиграеш, знаеш, че не казвам много добре шу. Шестиците. Шестиците. Спри да ми се подиграваш. Шестиците. Спри да ми се подиграваш. Кой крещи, бе? Защо ви разваляте спокойствието, а? Тате, мама ми се подиграва за това, че трудно казвам ш и че трудно го изговарям. Ще подиграш ти на синя ми ли? Еле да се смазаш и се смаз! Мамо, искаш ли да правиме секс? Не, мерси, синко, изморена съм, вече правих с брат ти. Тогава ще попитам тате дали иска. Мамо, намерих си в кухнята цели 5 лева, виж! Я ми ги дай, бе! Върни ми паричките, бе, аз си ги намерих! Ти какво ще ми дадеш в замяна? Един тупаник в гроздата ти тиква за спала просто откачена!